Човек говори за себе си начин. А когато започне да става удобен на публиката, моментално трябва да направи остър завой или да стане изявен хомосексуалист, или да се застреля с изключително много калибър пистолет, за да се мъчи една седмица преди да умре, или да замине за Марокко и да се захване с отглеждане на скални кози, или въобще да направи нещо. Защото когато започнат да го щипат по бузите и да казват браво, означава, че се е улял. Аз реших да